От миналата година кандидатстването по различните интервенции се извършва чрез системата за електронни услуги на Държавен фонд Земеделие. Защо системата затруднява пчеларите? Разказва Ангел Генов, който отглежда близо 140 пчелни семейства в района на Първомай. Нещата са доста сложни и ако човек няма предварителна подготовка и не е запознат как се работи с такъв тип системи, му е много трудно и трябва да ползва или помощта на консултанти, или някой трябва да му дава напътствия. И най-вероятно това е основната причина, поради която хората избягват да работят с СЕУ. Когато се сблъскахме за първи път с СЕУ, това беше първия прием и сроковете бяха много кратки. Реално моята съпруга с две нейни познати седнаха и разучиха в детайли самата програма, как работи, как трябва да подадем заявленията за кандидатстване, но те самите работят и с друг тип такива програми и това не беше чак толкова голяма трудност за тях. Но когато един човек, който никога не е работил с такъв тип програми, който никога не се е сблъсквал, дори и по-възрастни пчелари въобще нямат допир до електронни устройства, се сблъскват с такава програма, те няма как без помощ на консултант или на друг човек да се справят с програмата. Другото, което е, за да започнем дори ние самите да работим, въпреки че имахме някакъв опит, се налагаше поне по 2-3 пъти на ден да звъним по разни институции. Фонда в Пловдив, фонда в София, за да ни обясняват кое как да правиме. Като допуснеш грешка, прикачиш грешен файл, трябва да чакаш от там да го анулират, за да можеш пак наново да го прикачиш. И това всичкото отнема време и нерви.